тичат. Але! Идеално! Кръста! Така, браво! Аз мога ги отичам да отидам. Това знаеш колко? 70 лева. От Анатолия? Те са могат да Това е страхотна фойерверка. Да. Красота! Идеално! Честита нова година! Але! Така! Стой стрела, момче! Стой стрела! Айде! Честита нова година! Айде, здраве, компания! О, те са по-големи! Така! Утре колата няма може да проведеш пич. Еми! Тук Един на рибарите, човек прагаме фойерверк. Вика, какво градите, пуската майна, вика, чакай, ти ще видиш пуската майна, Але, те са големи. Удри! Такива най-ги обичам да си седиш. Да си седиш и сами си прави. Огън голем. Така, браво! Браво!